20 млади лекари от Военно-медицинска академия преминават курс по базова военна подготовка. Те работят в различни клиники във военните болници и са приети на военна служба. В продължение на месец ще овладяват строева, тактическа, огнева и физическа подготовка. Така ще имат начални знания за изпълнение на задълженията им като военни лекари във военно и мирно време. Един от първите уроци е безопасно боравене с оръжията, които са на въоръжение в армията ни. Първото. Дали ще се научи правилно да го сглобява, да го разглобява, ще седне, ще прочете, в течение на практиката си ще го научи. Но при първата среща с даден тип оръжие, той трябва да може да го обезопаси, да е безопасно както за него, така и за неговите колеги. Строевата подготовка и изпълнението на команди е нов елемент в живота на младите лекари. Се старая да не гледам на това изживяване като някаква голяма трудност. По-скоро съм развълнувана, защото това е предизвикателство, което е много интересно за мен. Аз очаквах, че строевите подготовки ще бъдат голямо предизвикателство, защото в момента е доста топло, но е много приятно, защото усещам един колективен дух сред мен и моите колеги. Носи ни удовлетворение, когато изпълваме командите качествено и адекватно. И виждаме съответно и задоволството и нашите преподаватели, когато се справяме добре. Така че това ни носи удовлетворение. Като цяло мога да кажа, че се справят отлично. Дори аз не съм очаквал да бъдат така мотивирани още от самото начало. Изпълняват всичко, което им се постави като задача. Към момента през преминалите занятия мога да кажа, че преминалата тематика е отлично освоена и като цяло с всяко едно занятие надграждаме техните строеви навици и умения. Първото нещо, на което се научават лекарите, когато започнат курса по базова военна подготовка във Висшето военноморско училище, е колко е важна дисциплината за изграждането на един добър офицер. Една част от тях преминаха през COVID секторите на военна болница, така че са свикнали да работят в екстрени условия на ръба на човешките възможности и да са дисциплинирани. С униформа на слънце, особено на плаца по време на строевата подготовка, с тази униформа на слънце на площада е малко по-лесно и по-добре, отколкото с униформата, с COVID-униформата, тези хазмат костюми, екипи, които всички знаем, тъй като тук продължаваме няколко часа през деня, въпреки че на слънце изморително и сме в изправено положение, докато в клиниката това нещо продължаваше между 12 и 16 часа дежурство. И пак бяхме изправени накрай и продължаваме да сме така всъщност. Надявам се вече все по-малко. Опазването на хората и околната среда в условията на ядрена, химична и биологична защита също е част от обучението на лекарите офицери. То е много важно да имаш подреден алгоритъм в главата си, за да знаеш как да реагираш в такива високостресови ситуации, които могат да имат много тежки последствия за населението и войските. В края на 4-седмичното си обучение офицерите от Военно-медицинска академия ще положат изпити и ще получат сертификати за завършен курс по базова военна подготовка.